Почваме. След балконските рецепти, заедно с Фантастика ще ви представим новата рубрика Събирани вкуса. В нея ще ви дадем предложения за лесни домашни рецепти, гурме изкушения и бюджетни решения. Като например тази One Pot паста с пиле и чери домати. One Pot означава, че ще използвам само тази тенджера, защото аз не обичам да мия. Основните продукти, които ще са ни необходими, са сметана, микс подправки Quick and Easy, пиле, паста, пармезан и спанак. Първо започвам с пилето, ще го нарежа и го запържвам в тенджерата. Ако пастата ни беше за предястие, нямаше да използвам пиле за нея, но след като идеята е да се нахраним и да бъде като основно, според мен си трябва сериозен протеин. След като котлона загрее хубаво, сипвам малко зехтин и запържвам хубаво пилето до златисто. Докато пилето се запържва, взимам лука и чесъна и я нарязвам на сито. В началото не бъркам много пилето, за да може хубаво да се запържи, иначе ще охлади тенджерата и ще започне да пуска вода и да се вари. Поради същата причина още не съм сложил сол. Солта ще сложа накрая преди водата. Всяка италианска рецепта започва с поне 2 скилитки чесън. А ако някоя рецепта започва с 1 скилитка чесън, не й вярвайте. Малко преди да сложа чери доматите, ще сложа подправките, за да може леко да се запържат и да си пуснат аромата, но не да изгарят. Пушен червен пипер и микс за паста с спанак. И веднага след това слагам чери доматите, които ще пуснат вода и ще спрат готвенето. Веднага след чери доматите изсипвам бялото вино и изчаквам да се редуцира напълно. Да се редуцира означава да изври. Соса трябва да си има някаква основа и в случая ще бъде сметана. Изсипвам и водата и ще изчакам да заври. Един съвет за избиране на сушена паста. Противно на мнението, че трябва да е жълта, е по-добре да е по-бяла. Когато е по-бяла, означава, че е бавно сушена, което означава и че е по-качествена. Преди да сложим пастата, опитваме течността. Колкото е солена тази течност, толкова ще ни бъде солена и пастата. Захлупвам и оставям така 5 минути, след което ще започна от време на време малко да разбърквам, за да не ни загари отдолу. Когато соса почти се е сгъстил, прибавям и спанак. На спанака му е необходима само една минута да се сготви. Накрая изключвам котлона и прибавям и крема сиренето. И дойде време да сервираме. Моята паста е готова, защото аз я обичам по този начин. По-алденте, с по-малко сос и повече от самата паста. Скоро бях в Италия и мога да ви кажа, че има най-различни вариации за паста. По-сварена, по-алденте, с повече сос, с по-малко сос. Даже имаше такава, която трябваше да си доутопя сос с хляб. Така че чувствайте свободни да импровизирате и си направете вашата паста така, както на вас ви харесва. Това беше от мене, отивам да си хапна.